Ден втори. Вече разглобени извън местим. Правил съм Като? като мърдасан. Остава ни още около 7-8 въжета до края на стената. Нямаме газ, нямаме храна, нищо. Ко ти пука? Няма ти дрен. Ко, кажи нещо. Какво ти кажа? С един ден намалихме и подценихме ситуацията. По схема много лесно, обаче не е. Малко викаш се надценихме. Нищо ни няма според мен. Времето е чудно и няма нищо. Супер. Вода, някой му... Айде, Николай, той приближава върха. Кажи нещо, машина. Чакай малко да си отдъхна. Не искам да казвам сега. Като слезем долу, тогава ще говоря. Хубаво. Това не мога иска тега, бе. Цакот за финал. Долу се за финал. Аде? Дарджик. Екстра.